Немалко събития ни дадаха повод за този разговор с нашия колега, журналиста Ники Кръстев, специалист по въпросите на Балканите. Събития, свързани с страни от пост-югославското пространство. Ники, добър ден. Добър ден, благодаря за поканата. Винаги си добре дошъл. Радвам се, че си благодаря с нас. Благодаря веднъж. Ще започнем с една новина за един мост от преди 2-3 седмици. За един мост в Хърватска. Символ на какво са мостовете? И това вписва ли се този мост в дефиницията на тази символика? Ами ако започнем още с литературата, моста на Дрина е един от тези мостове, които трябва да свързват, а не да разделят. Днешния обаче Пелешатски мост, който беше открит преди няколко седмици, също има тази идея да свързва най-отдалечения южен край на Хърватия с другата част на страната. Само, че въпросът е дали ще постигне всички свои цели от тук нататък този мост, защото в икономиката не винаги 2 плюс 2 е 4. Има много недоволни в икономически план от създаването на моста. И то не само в Хърватия, но и в Босна, която беше заобиколена и остава още по-затворена и изолирана на Балканите след този мост. Но разбира се, говорейки за икономиката, безспорно това е един от успехите на китайската стратегия, която беше разиграна много добре тук в региона на Западните Балкани и Централна Европа. И изграждането на този мост всъщност е едно потвърждение, че тяхната стратегия за този път на Куприната, нов път на Куприната, има своето геостратегическо измерение. Не случайно те изградиха, разбира се, с европейски пари, това никой не може да го отрече. 78-80% от финансирането е от Европейския съюз, което дойде. Но пък в Брюксел имаше много въпроси, докато се изграждаше този мост. През последните 5 години в Брюксел непрекъснато... И какво като имаше въпроси? Ами, какво се прецени, че по-добре да го има моста и после да анализираме ситуацията или какво? Накрая винаги някакъв такъв, вероятно, прагматизъм надделява, но се задава другия въпрос, защо беше избрана китайска, не западноевропейска фирма. С кое беше по-привлекателна китайската оферта? Дали само защото е по-евтино трябва да бъде изградено или дали защото пък е така елемент от друг по-голям проект трябва да бъде насърчено да бъде изграждано. Много въпроси възникнаха сред евродепутатите въпроси за това дали китайските работещи по време на изграждането на моста са имали възможност да напускат строителни обекти или са живяли само там и са били затворени. Горе-долу същите въпроси, които ако си следил икономическите процеси в Западните Балкани, в Сърбия бяха задавани на един от големите икономически проекти, които са пак притежания на Сърбия на Китай в Сърбия. Задават се въпроси от гледна точка на това, че в Европа не могат хората да живеят като в робовладелско общество и да бъдат затварени, ограничавани, да не знаят къде се намират буквално, да получават по-ниско заплащане, защото един германски евродепутат беше казал, че ако целта е да доведем и ни китайци, които да работят тук и да получават по-ниско от държавата, в която работят, то тогава ние не можем да бъдем унази Европа, която се стремим да изграждаме помежду си. Добре, но какъв е извода? Защото ще мине и ще замине. Ще го забравим всичкото това, за което сега говориме. Какъв е извода, така че да не се... всъщност ще има ли изводи, които да не да доведат до... да не се повтаря ситуация. Искрено се надявам, че ще има изводи и тези, които трябва да взимат, ще ги направят в крайна сметка. Защото смисълът на отношенията между Европейския съюз и Китай е не само да се така да има едностранен интерес, какъвто икономически от страна на Китай, а да има все пак и взаимност в този процес. Помняш си преди много години, когато все още имаше регулярни срещи между Европейския съюз и Китай, когато наистина се изграждаха стратегии, правиха се до планове. Съвсем скоро имаше на високоразвище дистанционен формат. Точно така. Но от скоро време няма такова нещо. Вероятно е заради COVID, да се надяваме, че само това е проблема. Но проблема е, че Европа и Китай трябва да намерят своите както икономически, така и геостратегически цели, доколкото могат да ги усъвместят
И разбира се, един Тоест, Китай трябва да убеди европейците, че това е работещ механизъм. Да, все пак европейско задание, осъществявано от китайски изпълнители, но нека да бъдат в рамките на, европейските традиции. Практики и законодателство. Да, и начин на живот. Това всъщност и България винаги се стремяла. Затова България никога не се така впусна в това сближаване с Китай, което наблюдаваме в инициативата 17+1. Защото в България нямаше желание да се дават гаранции върху държавни средства на китайски фирми и изпълнители. Да. В Сърбия това е проблема в момент. Там в Сърбия хората, политиците започват буквално да си скупат косите с тази задължение. Спрямо Китай. Да. Независимо дали в Сърбия ще го признаят. Хърватия какво казват по въпроса? Ами те казват, че това са европейски средства. Средства, които така или иначе им принадлежат. Поне президента на Хърватия казва, това са европейски пари, които принадлежат и на нашата страна и ние можем сами да избираме. Никой не казва, че не можете. Въпрос е някои от тези елементи, за които говорих преди малко, да бъдат спазвани и Европейският съюз да показва, че на територията на Европа се спазват елементарни базисни така, критерии, свързани с изграждането на голями инфраструктурни проекти. Никой не е против моста. Напротив, всеки европейски политик обича да се снима на мостове, на инфраструктурни проекти. Аз не знам такъв, който да не обича. Но не е това начина по този вариант да се изпълняват нещата. Добре, Ники. Да преминем и към други теми, защото времето е ограничено, за съжаление. С теб може да си говорим до вечерта. Става дума за поредния епизод на напрежение на границата на Косово с Сърбия. Трябва ли да неглижираме този епизод? Или ако не трябва да го неглижираме, има ли нови елементи в това напрежение? Ами, виж, през последните години стана като някакъв, стана редовно да се стига до напрежение на границата между Сърбия и Косово. Факт е, че засилването на това напрежение показва, че спорт се превърна. Да, спорт за това кой от тези епизоди ще бъде по-страшен и кой по-непредвидим. Обаче малко един тип сървайвър, ако мога така да кажа, балкански. За това докъде могат да стигнат процесите в Западните Балкани и по-специално между Сърбия и Косово. Затова не случайно и новия български външен министър каза, че на Балканите за българската външна политика проблеми са именно процесите между Сърбия и Косово и безспорно Босна и Херцеговина. Ето това са наистина големите въпроси, които трябва да фокусират вниманието на България. Но ако се върна на това, което ти казваш за косовско-сръбският конфликт, той само още веднъж показва, че нещата, когато не биват решавани до край, на време, те винаги могат да ескалират в особено така напрежение. Отново виждаме, че бяха ситуирани части покрай границата с Косово, страна на Сърбия. От друга страна виждаме срещата на президента Вучич с руския посланик, подкрепата от руското външно министерство на страната на Белград, независимо дали е правилно или неправилно, взимането на страна в един такъв двустранен проблем. И всичко това създава един непредвидим елемент, докъде могат да стигнат отношенията между Косово и Сърбия. Защото ако сега, вероятно е смешно на нашата аудитория да говорим, че проблемът е свързан с това, че Сърбия не признава документите на Косово и заради това трябва да има издаден допълнителен документ за преминаването през нейна територия на косоварите, то не е така за обикновените хора, защото аз бях в Косово и в Сърбия през юни месец по един американски проект. И трябва да ви кажа, че наистина хората се чувстват много отдалечени от останалата част на Европа. И липсата на визова либерализация за косоварите е много голям проблем. Само който човек не е живял в такива условия да се ради по опашки на посолства за визи и да получи разрешение да пътува до друга държава, не може да оцени всъщност каква привилегия е свободата. Абсолютно на придвижване. Без граници, свободата на придвижване. Точно така. Че, това е един от проблемите, който европейска дипломация българите помним да още българите помним, да. Аз изпомням, когато пътувахме една група студенти, как всеки ден средувахме пред германското посолство. Всеки един от нас, участниците в тази група, която трябваше пътува за Германия, средувахме да пазиме часа, който беше запазил нашия професор на път за
пътуването ни за Германия. Така че наистина ние помним това нещо. Има ли смисъл от... Всъщност ще се проведе ли този опит за преговори с посредничество на Европейския съюз, Косово, Сърбия? Има ли смисъл? Ами, не. Щом е за мир и за урегулиране на проблемите, винаги има смисъл. Въпросът е, че не съм убеден, че след 1 септември няма да имаме пак да бъдем свидетели на това, което се случи на 1 август. Mm-hmm. Така че напрежението е доста високо. Не е овладяно. Не. Въобще не е овладяно. Въобще в момента имаме в сръбския парламент крайна десница, която не дава възможност на Вучич, или по-скоро нарочно не му дава възможност, mm-hmm, да се решават проблемите и да се търси европейско решение на този проблем. Напротив, сега сръбския парламент, който е многопартиен, отново се върна опозицията в него, виждаме, че има партии дори от прозападните партии, които искат извънредно заседание на сръбския парламент за решаване на косовския въпрос. Не знам колко обаче едно заседание може да реши косовския въпрос. Аз, докато работих, съм бил свидетел на поне 10 декларации, 10 извънредни заседания. И все още не беше решен косовския въпрос. А защо от септември да стане? Ами, защото той беше даден промеждутъчен период, един месец, за да се реши този въпрос. Но той и тогава няма да бъде решен през този един месец. На 17 или 18 август ще бъде срещата при Жозеп Борел на двамата лидери, косовския премиер и сръбския президент. Аз не очаквам и там да бъде постигнато нещо. Всеки има право със своите аргументи, но в крайна сметка стабилността в Югоизточна Европа е подложена на риск с този конфликт. Готовността на KFOR дава ли някаква, представа за... KFOR показа, че може да бъде фактор на стабилност в Косово. През изминалите години това е факт. Въпросът е само дали всички членове на Съвета за сигурност на ООН, mm-hmm, могат до край да бъдат искрени в мисията на KFOR. Да. Говоря за ролята на Русия. Преди няколко дена в Косово беше арестувана една руска журналистка, за която се твърди, че е агент на руското военно разузнаване, Дария Самова, за която има потвърдени доста информации в тази посока. Надявам се, че ролята на Русия все пак е реалистична в международните отношения и трябва да вижда нещата такива, каквито са, освен политиката. Политиката е едно, но реалните международни отношения, се надявам, че все пак се преценяват. Така както, ако си спомняш, руската посланичка в София предлагаше на своето Министерство на външните работи да бъде закрито руското посолство в София, видяхме, че Москва все пак не взе такова решение, защото ето това е прагматизма, това е реалността на разсъждението. Иначе Русия после много трудно би могла да възстанови своите дипломатически отношения с България. България в руската стратегия за Балканите е важно място. Нека да не се заблуждаваме по никакъв начин. А колко сериозна е политическата криза в Черна гора? И защо се получи така, че в една светска държава църквата има такова силно въздействие върху политическия живот? Това не е изненадващо, защото ролята на Сръбската православна църква в Черна гора е много значима. Това започна още преди 2 години и половина. Започнаха се масови протести, когато беше прият един определен закон в Черна гора и се създаде голямо напрежение, което ескалира по време на парламентарните избори преди 2 години, през 2020 година, в края на август. И партията на господин Джуканович, Демократичната партия на социалистите, беше принудена да слезе от властта, не с много, само един глас помогна в тази посока. Но пък от друга страна видяхме, че падна правителството, което беше проектирано, политически беше проектирано, инженерингов проект беше именно на Сръбската православна църква. Бившият премиер на Черна гора беше човек, който беше непрекъснато представен в черногорските медии като вярващ човек, като че ли това има особено значение в политиката, може да бъде определящо. И сега отново тази енергия се използва, въпреки че сега новото правителство беше подкрепено от Демократичната партия на социалистите на Джуканович, но пък е на път да падне именно заради подписаният основен документ за отношенията между Сръбската православна църква и Черна гора от друга страна. И това е един голям проблем от тук нататък, защото той трябва да бъде поставен в контекста на предстоящото преброяване в Черна гора. Където вече Белград каза нещо много важно, че ние няма да признаем резултатите от преброяването в Черна гора, ако
сърбите, които наистина не са малко, не бъдат представени като по-голямата част от черногорското общество. Това е големият риск от тук нататък. Така че ни очаква наистина едно сериозно лято, а вероятно и есен в Черна гора. И какво се оказва? Църковната дипломация е по-ефективен инструмент за въздействие, отколкото традиционните канали. В случая с Черна гора, много голяма степен. Който политически елит, какво продължава ли да е подвластен на външните въздействия? Знаем опита за преврат, който беше организиран от Руската федерация, сега пък ето сръбското въздействие върху вътрешно-политическия живот. Да, това е един лъч като цяло на външно влияние. Руското влияние се проектира през Сърбия в Черна гора и това се вижда непрекъснато в действията, които са така в фокуса на всички наблюдатели. Също виждаме и китайското влияние в Черна гора. Говорихме за моста, Пелешатският мост, който е в Дубровник, който трябваше да свърже Дубровник с останалата част на Хърватия, но пропускаме, че няколко седмици по-рано пък беше пусната магистрала, която беше изградена от пак от китайска корпорация, която свързваше северната с южната част на Черна гора, която миналата година стана повод да се говори, че ако не беше поет кредита, взет от черногорските власти от Европейския съюз, ако не беше поет този кредит, можеше Черна гора да стане първата китайска колония на Балканите и още в Европа. Напрежението беше много силно и добре, че беше Европейския съюз и европейските финансови инструменти в крайна сметка, които да помогнат да не се случи тази зависимост вече и реално. И тук говорим за такива сериозни процеси, които се случват в страна кандидат-членка за Европейския съюз. Това е достатъчно тревожен факт. Това е тревожен факт, защото когато реформите не бъдат свършени на време, когато бъдете забавени заради военните действия на Балканите, на които бяхме свидетели през 90-те години, нерешеността на ето сръбско-косовските отношения, всичко това влияе и отваря възможност и на други външнополитически играчи да навлизат в нашия регион. Ето Китай е един такъв играч, който зад икономиката проектира своите политически интереси в региона. Черна гора, от друга страна в Хърватия, в Босна, макар и по-малко, но съществува като факт. Говорихме преди малко за Сърбия. Има една конкуренция, дори вътрешна, между партньори, които сме свикнали да възприемаме Сърбия, т.е. Русия и Китай на Балканите. Виждаме тук едно вътрешно противопоставяне. Кой да бъде първият в момента? Дали Русия или Китай? Как да изглеждат нещата? Така, че това не е всичко. Интересно, особено на фона на войната на Русия в Украина, която пък затвори един съществен лъч на трасето на пътя на Куприната, един път, който новия е през северния коридор всъщност, който в момента е замразен за Китай. Ето и Китай не възприемат до край действията на Русия. Китай не позволи и юана да стане резервна валута на рублата. Това са все неща, които са много сериозни. Когато се прави един анализ, трябва да се бъдат взимани под внимание, че Китай не подкрепя до край или поне е много внимателен по отношение на действията на Русия в Украина. И когато говорим за интеграционни процеси, отново ще повдигнем темата за отворените Балкани. Защото там нещата хем се задълбочават, ама на каква основа се задълбочават? Има ли е основата? Те са чисто медийни, според мен, тези задълбочавания, защото видяхме, лятото показа, че възможността за транспортното свързаност между държавите от новия регионален формат Open Balkans в Сърбия, Албания и Македония. Северна Македония, точно така. Показаха реално, че просто не работят. Особено това се видя на сръбско-македонската граница, където с часове се чакаше гражданите, съответно на Сърбия, да преминат през Северна Македония на път за Гърция, без да имат, както е Шенген, например. Да, свободен достъп. Видя се, че просто явно тази свързаност не работи. Нямат институции. Нямат тази институция, която да координира тези действия. Или ако има, не видяхме да има някакъв особен акт на действие. Все пак от 3 години Open Balkans е само
една в крайна сметка политически формат. Видяхме преди срещата на върха Европейски съюз, Западни Балкани в края на Френското председателство, че това, което вече е интересното и което заслужава отделен анализ, и предполагам, че и в българското външно министерство има хора, които все пак четат между редовете казаното от сръбския президент, е, че той ще се консултира, видите ли, с македонския министър-председател и албанския си колега, за това дали да ходят на срещата Европейски съюз, Западни Балкани. Вече виждаме, че не става въпрос само за икономика, а става въпрос и за определено политическо поведение. То е ясен вече около сигнал, Сърбия, че е политическо да, се фигурира една нова, не бих хотел да кажа конфигурация, защото все пак това са две държави, членове на НАТО в крайна сметка, които тръгват по пътя към европейската интеграция. За каква скоро зависи от всяка една от тях. Но и в Скопие, и в Тирана трябва да си дадат много ясна сметка какво им носи Open Balkans и дали всъщност не беше по-добрия вариант берлинския процес за тази взаимосвързаност с региона и Европейският съюз. Но още когато сте притиснете вътрешната опозиция, както в самата Северна Македония, така и в Албания. Може да го използваш като лост. Може да го използваш като лост всеки един такъв инструмент. Черна гора... Важно ли е да се присъедини към този формат? Черна гора ще даде по-голям, как да кажем, географски реал на този проект. И за Сърбия е важно присъединяването на Черна гора. Но обаче в Черна гора обаче няма воля. Там не се вижда желание за присъединяване. Те си избрали своята посока. Те бяха в началото наблюдател към процеса. Джуканович, мисля, че на две от срещите на лидерите беше поканен като наблюдател. После премиера на Черна гора беше отишъл. Но така или иначе, не виждаме воля от страна на Подгорица да стане член на Open Balkans. Тоест, това е осмислен натиск на Черна гора. Аз мисля, че Черна гора осъзнава реалността. Тя в момента е най-добре подготвената държава за присъединяване към Европейския съюз. Дали сега всичките условия, които ги е покрила, са реални? Друга тема за коментар. Да. Но при всички положения Черна гора е държава, която така гледа напред към Европейския съюз, а не към Балканите и Русия. Тоест, заключение Отворените Балкани е за сега изглежда като един проект на глинени крака. Така ли? Да, в немалка степен изглежда. Да. И все пак, че Сърбия има предел на своите сили. Може ли така да се... Да, въпреки, че Сърбия през последните години, в които бехме свидетели на управлението на Ангела Меркел, германският канцлер, който се отиде миналата година, Германия много беше един от големите спонсори на сръбската икономическа политика и въобще на Сърбия, на Балканите, в опит да се реши сръбско-косовския въпрос. Да. Германия искаше с икономически средства да постигне това помирение между Сърбия и Косово. Не го постигна. Виждаме, че то се получава още по-голямо задълбочаване на напрежението. Ако си спомняш, и Доналд Тръмп се опита чрез Вашингтонския договор, пак по икономическа основа, да реши този въпрос. Но пък Open Balkans е едно продължение на Вашингтонския договор, който трябваше да свърже още повече Сърбия и Албания и Косово. Но Косово за сега се дърпа, не иска да бъде член. И това е един от големите противоречиви въпроси между Косово и Албания. Всички, които мислиха, че на Балканите ще има Велика Албания, че в нея ще бъде Косово, оказа, че въобще мнение. Абсолютно да. Косово гради своя собствена политика. Благодаря ти. И аз ти благодаря този хубав разговор. До нови срещи.